Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които ни изпращате. Венелин Василев се интересуват коментар, оценка на кариерата на Лен Прост. Наистина, така една много дълга тема е да обобщим в няколко думи кариерата на един велик пилот, един от най-великите на всички времена. Лен Прост, според вездесъщия Чарлз Бърнард Еклстън, той е най-добрия на всички времена, защото стигна до 4 световни титли, без да има подкрепата на отборите си в една голяма част от кариерите си, без да бъде фигурата, около която се образува цяла структура и така нататък. Лен Прост за мен е един действително от най-големите на всички времена, изключителен пилот. Спомням си го още от самото начало на неговата кариера, от 80-та година в Макларан, когато беше казал, че никога повече няма да кара Макларан, защото този Макларан от 80-та година беше ужасен. Чупеше се, той пострада в един инцидент и в крайна сметка обаче стигна до първата си титла с Макларан. Първите си реално три титли с този отбор, но трябваше да бъде световен шампион още 81, 82, 83-та година. Не стана ли 84-та, половин точка Ники Лау да губи, когато бяха съотборници. През всичките тези години Лен Прост беше изключителен в голяма част от шампионатите, но действително онова, което казва Бърни, е съвършено вярно. Защото примерно 82-та година Гран При на Франция, Рене Арно пренебрегваше абсолютно всички и предварителни уговорки, и команди, които му даваха от бокса, а тогава шампионата се решаваше с няколко точки. Имаше огромно значение дали си първи, втори. 83-та година конфликта пак с отбора на Рено. Факта, че Ален някъде след Австрия, когато водеше с доста сериозна преднина пред Нелсън Пике и пред Брабан БМВ, казваше на отбора, че трябва да се развива, че трябва да се инвестира още малко и малко, за да спечелят титлата. В същото време какво направиха? Рено поканиха два самолета с журналисти от цяла Европа да отидат на състезанието в Южна Африка, където Нелсън и Брабан ги биха. Така че нещата са много интересни в неговата кариера. За него лично като човек също е безкрайно любопитно да се анализира неговия подход, неговия начин на мислене и представяне в много голяма част от кариерата му. Аз няма да забравя как той напусна Франция, примерно, защото му нарязаха колата, защото едва ли не той беше пилота, човека, който заради когото те не станаха световни шампиони през 83-та година. И след това изказванията му, окей, аз може да съм първия французин световен шампион, но Франция никога нищо не е направила за мене. И неща, които в съвременната епоха са невъзможни. Аз не мога да си представя, че някой пилот днес може по такъв начин да се изказва по каквато и да е тема. Лен беше много, много откровен, много силен пилот. Просто безспорно феноменален пилот в онези много интересни, дълги, как да кажа, години на битки с Сена. Неговия образ в голяма степен също беше по един или по друг начин моделиран така, че той да бъде по-близък до това, че видите ли гадните французи с Жан-Мари Балестър са срещу Сена. Имаше това противопоставяне или английска група медии, английска група журналисти също, френски, латински, най-общо казано с италианци и всички останали. В тези години формулата не беше така доминирана от англичаните, както е в момента. И по един или по друг начин това също има своето значение, когато беше изграждан неговия образ, но пак се връщаме на това, което каза Бърни. Наистина просто един от най-големите на всички времена. Много е трудно, нали, да кажем, той е най-великият, по-малко велик. Нали. Това са неща, за които сме говорили. Аз винаги съм бил против подобен тип сравнение изобщо, но със сигурност един от най-добрите пилоти, които Формула 1 е виждала в историята си. Аз няма да забравя един последен така, мой интервю, наш разговор в Абу Даби беше преди няколко години, когато се връщахме назад към последната му титла, която спечели с Уилямс. Просто тогава за списанието направих един дълъг материал за неговия поглед към 93-та. Имаше годишни назначи от спечелването и
И начинът по който той тогава разказваше, че всъщност, окей, спечелих през 93-та, имах най-силната кола, всичко работеше за мен, едва ли не, но, но със сигурност това не е най-щастливата му година, защото първо той разбира много рано, че те след това ще ангажират Сена, а той е твърдо против едно евентуално бъдещо отново сътрудничество с Айртон в един и същи отбор. Вътре напрежението, отношението на Франк, отношението на Патрик Хет и така нататък. Много, много интересни се, разбира се, това са от най-големите, най-големите звезди. След това, естествено, има и много други гледни точки към прост към характера, към особеностите, които той има. Примерно Иван Мюлер, който стана най-голямата звезда в състезанията с туристически автомобили, пък така споделял е една вечеря, си спомням по случай 100 години Шевроле, в която той бяхме на една маса с неговата съпруга, с моите съпруга и той разказваше изключително негативни неща за Лен Прост. Така че, как можеш да кажеш с няколко думи, да опишеш един човек, един пилот? Така че много, много са гледните точки, но при всички случаи просто един от най-големите на всички времена. Благодаря за въпросът, ще бъдем отново заедно скоро.